Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Шарки и добре дошли в видеото, в което ще гласувам за отбор на годината. Ще прегледам колко точни ми бяха прогнозите за груповите фази в двете европейски клубни надпревари и също ще се опитам да прогнозирам жребия, който ще се проведе в понеделник, и в края ще ви спомена за една футболна игра, която вече може да я намерите напълно безплатно. Самите създатели я предлагат безплатно, за което евала, личи си кои са японци и кои са канадци, които искат още пари. Да започнем едно по едно. Средата на септември месец, точно преди 3 месеца, пуснах това видео, където имаше анкети, прогнози и още много неща, като например откриването на фантази шампионската ни лига. В това видео прогнозирах изхода на Лига Европа и на шампионската лига. Група по група сега ще минем през всички групи, за да видим колко съм познал и колко не съм. Та, в първата група прогнозирах, че Реал Мадрид ще спечели групата, на второ място ще завършат ПСЖ, на трето Галата и на четвърто Брюш. Въобще не нацелих нито една позиция, като ПСЖ спечелиха групата с 5 победи и 1 равенство. Ди Мария, Ембапе и Карди ги изнесоха на гърба си. Въобще Неймар и Кавари не се чуха, чак до последния кръг, когато Неймар вкара на Галата при победата на ПСЖ с 5-0. Брюш в директния спор с Галата Сарай наделя благодарение на един хикс, който извлякоха от гостуването си на Сантьяго Бернабел. Иначе в двата директни матча завършиха наравно. Първата група не нацелих нищо, втората група поне нацелих първо и второ място. Разбира се, не беше чак толкова труд. За Севте немски отбор записва 6 победи в груповата фаза, т.е. максималния брой точки 18. На второ място завършва Тотнам, като хайлайт на тази група бих казал победата на Байерн Мюнхен с 7-2 на Тотнам. Да, това беше истински бой. Група C е първата група, която нацелих. Нямам никаква идея как Аталанта с 0 точки след първите 3 кръга се озоваха изведнъж на второ място в края. Горд съм, че тази група успях да позная изцяло, като Юве завършват първи, втори са Атлетико, трети Байер Леверкузен и четвърти Локо Москва. До последно не се знаеше дали Атлетико или Байер ще продължат напред, но трябваше да стане истинско чудо в последния кръг, като Локо Москва трябваше да победат Атлетико Мадрид, а пък Байер Леверкузен да победат Ювентус. Което, нека да сме реалисти, нямаше как да стане, и той не стана, точно обратното се случи. Атлетико биха руския отбор, докато Ювентус с две късни попадения във втората част на Роналдо и на Игуин изхвърлиха Леверкузен. Група е Ливърпул и Наполи. Ги прогнозирах да са първи и втори. Залцбург на трето място, а четвърти Ген. Група F. Барса, Борусия, Дортмунд, Интер и Славия Прага. Аз ги видях последния начин. Барса, Интер, Дортмунд, Славия Прага. Не очаквах, че Конте ще се провали толкова с гръм и трясък. Той не успя да победи C отбора на Барса. Славия, много симпатичен отбор. Взеха двете си точки от хиксове при гостувания на Интер и на Барса, което Евола им права. Просто за отбор от нашата черга, бих казал, на българските отбори, това е нещо велико, което постигнаха, така че браво на отбора. Лайпциг, Лион, Бенфика и Зенит. Отново познавам първите два отбора, но Бенфика според мен трябваше да бъдат последни, а Зенит да са трети. И то всичко се реши в последния матч, в който двата отбора се изправиха един срещу друг. И ето е група H, където отбор с 10 точки не продължава напред. Та в тази група, разбира се, с пристрастията си към Челси, прогнозирах, че и те, като Ливърпул и Манчестър Сити, ще завършат на първо място, но те решиха да бъдат като Тотнам и да завършат на второ. И тази дуспа, която Рос Баркли изпусна в първия матч срещу Валенсия, тях накрая коства първото място на Челси. Първо да видим, разбира се, и как прогнозирах Лига Европа. Значи до тук искам да отчетем факта само, че познах всеки един отбор, който ще продължи напред. Разбира се, не познах някои точни позиции, но нацелих няколко групи, което беше доста неочаквано за мен. Още тук обаче в група А на Лига Европа виждаме, че това, което направих с шампионската, няма да се случи. Но все пак познах, че Севиля ще завърши на първо място в тази толкова в кавички трудна група. Апоел, Карабах и Дюделанж бе подредбата след Севиля. Моята подредба беше Карабах, Дюделанж и Апоел, но ето че кипърци ме изненадаха. Тази група не я познах, така че ме е срам дори да погледна. И аз преди 3 месеца ги виждах да продължат напред, но в другата подредба, а именно на първо място да са Хетафе, а на второ Базел, трето за Краснодар, четвърто за Требзон, така че тази група до тук мисля, че ми е най-добрата като прогноз. Хетафе с
ключов успех в последния кръг срещу Краснодар в директния матч. Голове на Кабрера, Молина и Кенеди! За любимеца ми от наемниците на Челси, няма как да не се радвам в момента. Група D. Отбор, който го прогнозирах да завърши на последно място, я спечели. Именно австрийците от Линц просто изненадаха всички според мен. Или по-скоро изненадаха тези, които като мен не гледат австрийското. И покрай Кирчо Десподов трябва да почна да го гледам, защото... Да, изпускаме много. Щом в група с Спортинг, с ПСВ и с Розенборг завършваш на първо място само с една загуба, то значи, може би ще направиш нещо специално тази година, така че трябва да ги следим Линц в нокаут фазата. Поне познах, че Спортинг ще са на второ място. Сега затова трябва да получа бонус точка. Следващата група също е доста срамна от гледна точка на моите прогнози. Не очаквах, че Лацио ще ботълнат, ама ще ботълнат толкова брутално Лига Европа. Защото вижте им групата. С Селтик, с Клуж. От всички румънски отбори с Клуж. И с Рен. Как точно ще завършите трети в тази група? И по-скоро, как точно при наличието на Чиро Имобиле, който е в такава форма от началото на сезона, ще вкараш само 6 гола в 6 матча? Група F. Поне тук съм познал първите два отбора. Разбира се, подредбата не съм я познал. Арсенал на първо място, Франкфурт на второ, аз ги дадох разменено. Група G. Е, тук съм гор да кажа, че познах цялата група. Порто първи, втори Рейнджърс, трети Young Boys, четвърти Фенор. Е, вала. И стигаме до групата на Лудогорец, където познах първите две места. Еспаньол първи, втори Лудогорец. След доста измъчен хикс вчера вечерта. Продължаваме напред с следващата група. Гент, Волсбург, Сенетиен и Александрия. Група J. Истанбул, Башак Шикир с победен гол в 90-та минута срещу Борусия Мюхенгладбах в последния матч изместиха лидерът в Бундеслигата и те се класират вместо тях. Рома направиха хикс, заради което завършат на второ място. Мюхенгладбах не заслужаваха да продължат след унижението, което претърпяха. 4-0 загуба като домакини от Волсбергер. Измъчени победи и равенства, виждате, 91-та минута срещу Башак Шехир, първия матч 1-1. 95-та минута дуспа на Штиндъл срещу Рома 1-1. 95-та минута победа срещу Рома, гол на Тюрам. Тук е малко по-спокоен успех срещу Волсбергер. И отново сега имаха шанс между другото да изравнат в 92-та или 3-та минута. Мисля, че Тюрам отново на цели града. Но щеше да е много незаслужено. Много пъти късмета ги покри през тази европейска кампания, така че време беше да им обърне гръб. В следващата група прогнозирах Улфс да продължат напред, но като първи те завършиха на второ място след Брага, които за втори пореден сезон просто се представят уникално в групата фаза, за да видим как ще продължат напред в този турнир. И последната група Ман Юнайтед, АЗ Алкмар, Партизан и Астана. Прогнозира ги по доста сходен начин, като единствено сложих сърбите вместо холандците да продължат напред. И мисля, че това всичко се реши от матча им в петия кръг, където Партизан изпуснаха преди на от 2 гола. И в 88-та и 92-та минута Друив от Азе успя да измъкне точка за холандците. И тая точка, както виждате в класирането, прави разликата. За първи път в историята на Шампионската лига отбори само от топ 5 първенствата стигат до 8 на финалите. Това са от Англия, Ливърпул, Сити, Челси и Тотнъм. От Испания, Реал, Барса, Атлетико и Валенсия. От Германия, Байер, Дортмунд и Лайпциг. От Италия, Юве, Аталанта и Наполи. И от Франция, ПСЖ и Лион. В твитъра ми пуснах прогнозен жребий, как според мен ще се подредат нещата. Разбира се, всички знаем, че жребиите вече са нагласени. Сега няма да се прави на ударени, когато някоя топла топка, в случая на Манчестър Сити през последните няколко години, се падне с някоя студена топка, каквато е на Лион. Челси ПСЖ е вражда, която в три поредни сезона от 2014 до 2016 я наблюдавахме. И на мен лично ми писна тогава, но мисля, че това е най-добрият жреби за Челси от възможните, които са ПСЖ, Барса, Юве, Лайпциг и Байерн, защото Лайпциг със сигурност ще ни вкарат поне 2-3 гола. Байерн, ако има ден, ще ни унищожат. Юве, царя не знае кът ни те заби.
Е, кои остават? Барса, където Меси се отпуши предния път, когато играха Барса Челси. И ПСЖ, където ПСЖ втория матч ще е след рождения ден на сестрата на Неймар, така че той ще е контузен със сигурност. Изведнъж остава само да спрем един Мбапе, който пак ще ни вкара 2-3 гола, но и ние имаме шанс да ни вкараме на тяхната не чак толкова солидна защита. Челси, ПСЖ, Аталанта, Валенсия, Тотнам, Барса, Лион, Сити, Дортмунд, Юве, Атлетико, Ливърпул, Наполи, Лайпциг и Реал, Байерн да закрием ударно осми на финалната фаза. В понеделник ще разберем колко далеч съм бил. Играта, за която ви говорих, е PES 2020. Може да си свалите Ultimate Team версията на PES 2020 абсолютно безплатно. Единствено ви трябва профил в Steam и около 25 до 30 гигабайта свободно пространство, за да може да я свалите и да инсталирате. Не знаех, че 3 месеца след като играта излязва, японците вече казват не, стига толкова. Ще я пуснем безплатно, да си привлечем по-голяма аудитория към нея. Тук виж до година си взема цялата игра. Да, с Lite версията не може да играете кариера и Become a Legend и как им се казваше техния мод. Но може да отваряте пакети, напълно безплатно е, много по-голяма вероятност е да пакнете нещо хубаво. Вчера от първите с няколко пака ми се паднаха Раджа на Ингулан, Inform Milinkovic Savic, Inform Neymar и иконата Deco. Можем да не си направим и турнир, може да играем един с друг, напълно безплатно, единствено трябва да натиснете този бутон тук и да имате Steam на компютъра си. Вече преминаваме към гласуването за отбор на годината, вие може да гласувате, само трябва да отидете на toti.uefa.com и да си изберете отбора, значи формация 4-3-3, ние сме почитатели на нея. Понеже за 2019 година, а 2019-та Алисън спечели Шампионската лига с Ливърпул и Копа Америка с Бразилия, мисля, че няма как да не го изберем. Сега трябва да изберем защитници и няма как да не сложа Трент Александър-Арнолд, който просто колко асистенции записва този човек, колко много помага в атака. Все още феновете на Барса сънуват кошмари от корнера, който Арнолд изпълни толкова бързо и който Ориги завърши. А Спиликуета не знам какво прави тук, честно нямам никаква идея какво прави тук Сезар. Анди Робъртсън, ще сложим Върджил. До тук 4-ма от Ливърпул, но просто като имаш най-добрата защита в лигата и си спечелил Шампионската лига, няма как да не ви включим. И сега избора според мен е между Рамос и Делихт. Ще заложа на Делихт заради силната кампания, която имаше Аякс в миналогодишното издание на Шампионската лига. Вероятно Рамос някакси ще влезе в отбора вместо някой от бековете, почти съм убеден. Но искам да гласувам максимално безпристрастно и да е реалистично. За халфата линия нямам абсолютно никаква идея, освен че ще включим със сигурност Френки. Втория халф, който искам да включа в отбора е Бернардо Сива, който според мен трябваше да влезе със сигурност в топ 6 на златната топка. Мисля, че той завърши на 8 или 9 място, пък направи доста силен сезон с Манчестър Сити. И кой ще е третия халф? Де Бройне няма как да го включа, защото беше контузен през 4 месеца от изминалите 11. Гласуването е на база 1 януари до 1 декември, т.е. декември месец, реално няма как и да го оценим. Ще включим Вайналдум отново на база на представянето в Шампионската лига през миналия сезон. И сега вече да измислим тройката в атака. Аз мисля, че вече съм наясно кой ще избера. Най-добрият африкански играч през тази година, Садио Мане, ще бъде по левия фланг. Въпросът е кой ще е нападател, защото съм сигурен, че дясно крило ще бъде Лео Меси. Ще гласувам за голмайстора на сезона. До тук е човек, който има над 50 гола от началото на 2019-та. Става дума за Робърт Левандовски. Не знам вие дали бих се съгласили, но ето го моя отбор на годината. Разбира се, няма как да видим Алисън, но Алисън на врата, пред него Робъртсън, Ван Дайк, Делихт, Арнолд. В халфата линия Френки, Бернардо и Вайналдум. И в атака Мане, Меси и Левандовски. Добре, току-що гласувахме за отбор на годината според UEFA. Време е да гласуваме за отбор на годината според FIFA, като отново мисля, че просто обаче номинираните са доста по-различни. Ще построим сходен състав. Бернардо Силва не са го сложили като халф. Поне като нападател сложен ли е Бернардо някъде? Да, той е в секцията за нападатели заради позицията му в Ultimate Team. Еми, в случая, че го няма Бернардо, ще бъда вече пристрастен и ще сложа един Канте. Тадич, Модрич, какво прави тука? Въобще не знам. Реал Мадрид по-слаби не са били.
от времето преди Жозе Мауриньо. Заради силните си мачове и при Сари, а и от началото на сезона, когато не е бил контузен, т.е. двата сблъска с Ливърпул за Суперкупата и за първенството, а след това и с Манчестър Сити за първенството, оставям Канте в отбора. Разбирам, че е пристрастно, но бих искал да го видя за трета поредна година в отбора на годината на FIFA. И сега, кой искаме да видим? Всички сме наясно, че хората ще гласуват за Кристиано Роналдо и той ще бъде в крайна сметка в този отбор. Затова аз няма да го поставя, защото съм сигурен, че той ще бъде там и отново ще поставя човека, който според мен заслужава най-много от всички нападатели по света. Това е Робърт Левандовски и сме готови да събмитнем отбора. Разбирам, че има прекалено много играчи на Ливърпул, но просто по-добър отбор от тях в момента в Европа няма. Тук ще приключим. Благодаря ви, че гледахте. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. Аз бях Шарки. Чао, чао. До другия път.